На 6 април правим за втора поредна година, заедно за една по-чиста Стара Загора. Гражданите на града имат възможност да заявят местата, които искат да почистят, ще им бъдат осигурени чували и ръкавици, ако имат желание за залесяване по същия начин. Това може да стане както в административните бюра, така и чрез алтернативни методи, QR-кодове, имейли, Facebook страници. Дали сме възможност максимално хората да се включат. Миналата година се получи много добре. Смея да твърдя, че това, което направихме, това е и стъпка към това, което се целим, а именно в края на мандата в Стара Загора всеки човек да има по едно дърво. Както знаете, Стара Загора, бих казал с гордост, че ние живеем в гора. Стара Загора, град Стара Загора има 123 000 дървета. Целта ни е до края на мандата, колкото са жителите на Стара Загора, толкова дървета да има и в град Стара Загора. Призовавам с голямо желание и увереност за това, че ще се случи всички граждани да се включат в кампанията заедно за една по-чиста Стара Загора, за да направим Стара Загора наистина по-чиста и да покажем, че не само обичаме своя град, ами сме отговорни към него.